Ето ни, вече пристигнахме в Green Life Ski and Spa Resort. Ще ви направя един бърз румтур на стаята. Това е банята. Две мивки. Кърпи долу. Душ кабина. Изглежда чистичко, хубаво, приятно. Голямо огледало, цял ръст. И спалнята. Леглото е доста голямо. Пак с огледало, нощно шкафче с огледало да се видиш цял ръст. Футиолче с масичка. Тук е бюро с телефон. И тераска. С столчета, масичка. И сме в гората. Пеят птички. Пред нас е Пирин. Какво по-хубаво това?